لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وصلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Скъпи братя, слава на Аллах Азза ва Джал, Господара на световете, всемилостивият, милосърдният, владетелят на съдния ден. Специални салавати към неговият последен пратеник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, към неговото семейство, сподвижници и всички негови последователи до съдния ден. Скъпи братя, пращайки ни Аллах Азза ва Джал на земята, за да ни изпита, както казва в сура, владението, Той е онзи, който създаде живота и смъртта, за да ви изпита кой е с по-добри дела. Пращайки ни на този свят, Аллах Азза ва Джал ни прати напътствие, което да го следваме. Олицетворено в Исляма и в неговите източници. Корана, последната ни послана книга, и примера на последният негов пратеник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но за да достигнем до тази истина, Исляма, Аллах Азза ва Джал ни дари с сетивни рецептори, чрез които сетивни рецептори ние да се запознаем с тази религия. Затова Аллах Азза ва Джал в Корана ни представя тези сетивни рецептори като слух, зрение, разум, сърце, като благодат, за която благодат ние трябва да сме признателни. Казва още в сура Владението, Той е онзи, който ви създаде и стори за вас слух и зрение и сърца, да носите признателни. Същия ред също го спомена в сура Вярващите. Това означава, че слухът, зрението, сетивните рецепти, сърцето, в което се извършват мисловните процеси в светлината на Корана, защото Аллах в друг ред казва, те имат сърца, с които не проумяват, и очи, с които не виждат. Или обратното. Те имат очи, с които не виждат, и сърца, с които не проумяват. Следователно, сърцето в кораничния поглед е мястото, където се извършват мисловните процеси. Следователно, рецепторите в призмата на Корана, сетивните рецептори са представени като благодат, за която благодат ние трябва да бъдем признателни. Как да бъдем признателни? Чрез тяхното използване. Затова в друг аят Аллах Та'аля представя, че тези сетивни рецептори, възприятия, с които Аллах Та'аля ни е дарил, ние сме отговорни за тях. И ние ще бъдем питани за тях. В сура Ел-Исра, нощното пътешествие, казва Аллах Та'аля: "Вала тaqfu ма лейса лака бихи илм, инна as-сам'a wal-basara wal-fu'ada kullu улайка анху кана мас'ула." И не следвай онова, за което нямаш знания. Наистина, слуха и зрението
и сърцето, разума, за всичко това ще бъде питано. Следователно, тези рецептори, възприятия, с които ние се запознаваме и възприемаме реалността, те са отговорност дадена на нас и ние ще бъдем питани защо не сме ги използвали. И в сура Владението Аллах Теаля ни показва ясно, че онзи, който не използва тези рецептори, това е причина той да влезне в огъня. Казва Аллах Теаля: وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ. И казаха обитателите на огъня: ако ние се вслушвахме или вразумявахме, нямаше да бъдем от обитателите на огъня. И се признава своя грях, казва следващия ред. Следователно, неизползването на разума, неизползването на тези сетивни рецептори, с които Аллах Теаля ни е дарил, те са причина да се влезне в огъня. Те са причината да не се приеме истината, да се отхвърли истината. Затова, като въведение, ви представих тази визия на Корана спрямо сетивните рецептори. Че те са благодат, която трябва да използваме с тях. И признателността ни се изразява в тяхното използване, че ние сме отговорни за тези рецептори, ние ще бъдем питани за тях и неизползването им е път към огъня. Това е въведението. Следователно, исляма иска от индивида, от човека, той да има индивидуална отговорност в възприемането на вярата, а не колективна отговорност. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че всеки един от нас самостоятелно трябва да използва своите мисловни, своята мисъл и своите сетивни рецептори, за да достигне до истината. А не да чака някой друг да му покаже и да го насочи. Следователно, исляма иска да ни научи на индивидуалната отговорност в търсенето и защитаването и възприемането на една идея или на някаква вяра. Вярата в исляма тя трябва да бъде възприета индивидуално, доверявайки се или виждайки истината с нашите рецептори и възприемайки я на базата на доводите и доказателствата, които ни са явили пред нашия разум, с които сме убедили. Тук идва въпроса. Кои са нещата, след като човек индивидуално трябва да последва истината и да уточни за нея, да я проследи? Защо повечето хора не е изградена тяхната вяра на тази база, на индивидуалната отговорност, на индивидуалното търсене? Защо повечето хора те следват вярата на мнозинството, следват мнението на мнозинството, следват течението, следват модела? Отговорът на този въпрос е, че причината за това е, че има множество бариери срещу човешкия разум, които му пречат той лично да се запознае и стигне до истината. Затова човека се налага при наличието на тези бариери или става жертва на вярата и на модела на мнозинството. И бариерите, които пречат на човешкия разум да достигне до истината, са много. Страстта е една от бариерите. Невежеството е другата от бариерите. Имитацията, сляпото подражание също е бариера. Аз имам много друга бариера, но аз днес в днешното хутбе ще засегна една от тези бариери, които пречат на човека директно да достигне до истината и директно да следва истината. И това е бариерата
имитацията на модела, имитацията на обществото, имитацията на статуквото, сляпото подражание на това, което го има. Това е една от бариерите пред човека той да следва истината. Затова, за да конкретизираме темата и да я сложим в методологически рамки, за да бъде обоснована с доказателства, аз погледнах в Корана думата група и партия, ел-хизб. И се опитах, размишлявайки върху контекста, в който е спомената тази дума, да разбера как имитацията е средството и начина за отклоняването на разума от истината и за превръщането на човека в субект, който следва модела и следва общественото мнение и става жертва на този модел. Думата партия, група или това е съвкупност от хора, събрани под една идея, които имат общи интереси и цели и амбиции и тенденции. Това е определението за хизб, за група в речниците по арабски език. Едно от определенията, което е пряко свързано с това, за което говорим. Група, партия, това е група от хора, събрани под една идеологическа рамка, визия, които имат общи цели, интереси, амбиции и тенденции. Тази дума, скъпи братя, е спомената 20 пъти в Корана. Като 11 пъти е спомената в множествено число, 8 пъти е спомената в единствено число и 1 път е спомената в двойствено число. Защото в арабски език има и двойствено число. Забелязах, че в единствено число е спомената 8 пъти. 3 пъти е спомената в контекст, описвайки групата на Аллах, казва наистина групата на Аллах, те са победителите и те са успелите. Или тази дума е приписана към Аллах. Групата на Аллах. 3 пъти в Корана. И в съответствие на това е спомената 3 пъти групата на шейтана. Те са загубилите. 6 пъти. И 2 пъти е спомената тази дума в контекст на обобщение и окачествяване на партиите и на техния характер. В сура Вярващите и в сура Ромеите. Казва Ахталя в тези две сури един и същия аят, казва Куллу хизбин бима ледейни ферихун. Всяка група с това, което е у нея, ликуват. Всяка партия, всяка група с това, което е у нея, ликуват. И тук забелязваме, скъпи братя, че Аллах Та'аля споменава коя дума ликуват, радват се. А не казва думата убедени са, вярват, не. Всяка група с това, което е у нея, идеи, вярвания, цели, история, ликуват. Следователно, този аят обобщава, че партиите, групите от техния характер е те да приемат идеите на тази група и целите и поведението не заради убеденост и не заради доказателства, а заради следването на модела. За да не бъда аз сам влизам в някаква група и това, което казвате, аз го казвам същото. И това, което повтаряте, аз го повтарям същото. Ликуване. За човек да не бъде сам в обществото и да не бъде изолиран и да не бъде безгласна буква, в психологията това понятие е обяснено като конформизъм. Следването на модела, следването на обществото, следването на мнозинството. Това е. Всяка група с това, което у нея ликуват, не вярват. Исляма никога не може да бъде изградена на тази основа. Да си с някой, защото е някой. Да си с някой, защото го смяташ за учен. Или защото го смяташ за авторитет. Или. Не. Вярата в исляма трябва да бъде поради лична убеденост.
поради убеденост, а не поради това да се следва модела. Затова този аят изразява един обществен закон. Как се сформират затворените модели и как индивида става жертва на този модел, следвайки го. За да не се чувства самотен сам, приспособява се към някаква група и той се успокоява, че той е част от нещо и не е сам и започва да ръкопляска и повтаря това, което се казват в събиранията, в митингите и така нататък. Затова това е много важно нещо да го разберем. Как се изграждат тези обществени модели, които пречат на човешкия разум да достигне до истината. Затова в друг аят това нещо се пояснява още по-ясно и още по-конкретно. Казва Аллах Та'аля: „Иннама аттахазтум мин дуни Аллахи аутhanан маваддата бейникум фил хаяти дуния“. Каза: и наистина вие взехте идолите за божества, освен Аллах, заради приятелства между вас. Заради приятелството между вас. Неверниците в Мека защо отхвърлиха единобожието, вярата в Аллах и възприеха идолите за божества? Заради приятелство. Заради приятелство между вас, за да не бъде човек сам. Има някой приятел, който е неверник, който се бори срещу исляма. И това приятелство е обвързано с интереси и ползи. Аз съм с него заради това приятелство. Следователно, той е взел идолите за божества вместо Аллах заради приятелство. Колко често това се повтаря в нашето поведение. Дори когато сме по пътя на исляма. Някои хора тръгват по исляма заради приятелство. Моят приятел ходи на джамията и аз ходя с него. Не заради някаква вътрешна убеденост. Не заради вяра. Не заради искреност. Не заради богобоязън, защото моят приятел ходи на джамията. Някои други тръгват по пътя на заблудата. Не, че той е убеден в този път. Заради приятелството. За да не е сам. За да е с група. За да е част от нещо. Вижте колко ясно Корана описва тези проблеми. Казва: взехме идолите за божества, освен Аллах, заради приятелство между тях. Във втората част на аята, Аллах Та'аля още по-силно осветява тази тема, като казва: ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُ بَعْضِكُمْ بِبَعْضٍ وَيَلْعَنُ بَعْضِكُمْ بِبَعْضٍ. Казва Аллах: после в съдния ден едни от вас ще се отричат от другите и ще се проклинат едни на други. Ще се отричате едни на други и ще се проклинат едни на други. Значи казва, отричане, думата се използва за неверието. Взимате за неверници един за друг. Какво означава аята? Аята означава, че те в земния живот не са повярвали дори в идола, който е вярвал. Той е вярвал в групата, която е поддържала този идол. Не в самия идол. Затова на съдния ден те ще се отричат един на друг, ще се отхвърлят един на друг, защото неверието в арабски език думата означава отхвърляне. Се използва същата дума в арабския текст. После в съдния ден ще се отричате един на друг и ще се проклинате един на друг. И вашите обиталя ще огъня и колко лошо че се тъм. Виждате ли? Значи този човек, той не е приел вярата или обекта, който е идола. Той е повярвал в модела. Това, което го има. Затова е вярвал в идолите. По същия начин човек може да вярва в Аллах, в Исляма, не защото е искрено убеден в тази вяра, защото такъв е модела. Такъв е модела. Едно време хората, които ходяха на джамията, бяха малцинство и се сочеха с пръст, ходжите, еди кои си, и бяха взимани на присмех и на подигравка И онзи, който е роб на модела, той не е ходил с тази група, защото те са малцинството и защото те са сочени с пръст.
Но когато това мнозинство става мнозинство, аз тръгвам за тях, защото те са мнозинство и защото това е модела. Следователно, аз не съм приел вярата от убеденост. Аз съм тръгнал по пътя на вярата, защото такъв е модела, такава е модата, такава е тенденцията. Тази вяра няма никаква стойност пред Аллах. Никаква стойност. Затова, вижте, всяка група с това, което не лекуват. Няма убеденост, няма вяра, ликуване, ръкопляскане, самозалъгване. И казах, че множественото число на тази дума е използвано 11 пъти в Корана. И знаете ли какво се оказа? Оказа се, че всички аети, в които е използвана тази дума, тя е използвана за неверниците. Партии, групи, тази дума в Корана е използвана само за неверниците. Това обяснява начина на неверие, методологията или машиналността на неверието как се образува. Със създаване на модели, на партии, на групи и приемане на виждания, не от убеденост, а от следване на тази група и тяхното защитаване и поставяне като папагали. Така се образува. Затова Корана навсякъде, където спомена думата Ел-Ахзаб, групи, партии, говори за неверниците. Това означава, скъпи братя, че ние, ако искаме да следваме истинската вяра, ние трябва да използваме нашите рецептори, сетивни рецептори, нашият разум, нашата мисъл, за да се доуточним дали в това, което вярваме е така. Да не следваме модела, да не ставаме роби на модела. И затова човек, който не е приел вярата по този начин, от лична убеденост, той няма устойчивост. Тук е с мнозинство вярващо, върви с тях. Отива на друго място, попада в друга група, която не приема религията. Този човек се принуждава да се нагоди на другата група. Или както се разглежда в психологията, конформизъм групата. Конформизъм. Почва да се нагажда с другата група, за да стане като тях и да не бъде различен, за да бъде прият. Затова онзи човек, който е последвал вярата и исляма по този начин, той не е на прав път. А дори да е последвал исляма, може много мнения и виждания и позиции, които ги следва, отново да ги следва, защото те са част от модела, част от общественото статукво. И, скъпи братя, когато човек е част от един такъв модел и той си е дал под наем неговия разум на модела, самият модел, в който той участва, той започва да рефлектира върху неговото мислене и начин на виждане към реалността и към света. В този модел, ако има две различни неща, добър и лош човек, обаче ако модела каже и двамата са лоши, индивида в този модел започва да ги приема и двамата, че са лоши. Макар че един е добър, другия е лош. Но заради това, че модела казва еди кой си са лоши и двамата са еднакви, нямат разлика между тях, индивида започва да ги възприема по този начин. Че те не са различни, са еднакви. Следователно, индивида става пионка, безгласна буква в този модел. Той следва това, което се казва. Ако в този модел се казва еди кое се е изостанало, той го приема за изостанало, макар че точно това мога да е напредничило. И така нататък. Затова, какво е решението човек да излезне, ако е попаднал в такъв модел? Модел на затвореност, на безмислие, наследване на статуквото, наследване на обществените тенденции и настроения. Какво е решението аз да излезна от този модел? Корана ни дава ясна карта, схема как да излезнем от този модел. Като казва قُلْ إِنَّمَا أُعِدُكُمْ بِوَاحِدًا أَنْ تَقُومُوا لِلَّهِ مَثْنَى وَفُرَادًا ثُمَّ تَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِكُمْ مِنْ جِنَّةٍ
и кажи, о Мухамед, аз ви съветвам с едно нещо. Неверниците в Мека. Да застанете пред Аллах по двама или по-отделно самички и да размислите. Не е вашия другар луд. Този аят е насочен към меканците. Меканците, скъпи братя, те познаваха пратеника салалаху алейхи ва салям. Израсна сред тях. Познаваха го като честен и като доверен. Затова беше му прозвището Ел-Емин. Доверения. Познаваха го, че никога не е лъгал, че никога не е служил на идоли, че никога не е крал, че никога не е извършил каквато и да е скверност, че той е чиста, разумна, доверена личност в обществото. Но същите тези меканци, когато пратеника Салам каза, аз съм пратеник на Аллах, и започна да призовава хората към исляма, започнаха да го обвиняват, че той е лъжец, че той е луд, че той. Имаха ли доказателства за това нещо? Няма. Добре, защо го вършиха това нещо? Защото такъв беше модел и общественото настроение. И така пропагандираха медиите. Той е такъв, той е луд и всички като папагали повтарят едно и също. Как е решението ти да не станеш жертва на подобно повтаряне? И всички, скъпи братя, всички ние ставаме жертва на подобно нещо. Не си мислете, че някой е гарантиран. Всички ние повтаряме неща, които ни се казват от някъде, без да сме убедени, че това е истина. Без да сме го проверили. Еди кой си е на прилзина, всички повтарят. Еди кой си. Имаш ли доказателства? Нямаш. Ти ставаш папагал, повтаряш онова, което се тръби в обществото. Онова, което се налага в модела. По същия начин, меканците, макар че познаха пратеника Салам, неговата искреност, неговата довереност, повтаряха, че той е луд. Тогава какво им каза Аллах? Каза им, съветвам ми само в едно нещо. Да застанете пред Аллах по двама или по единично, не по повече. Съберат ли са трима край? Почва си старата песен на нов глас. Групирането. По двама, най-много двама или по един най-добре. И се размислете. Не е вашия другар луд. Човекът застане самостоятелно, скъпи братя, и размисли върху нещо, което се казва разумно, ветро, далече от гъмжението на обществото, разбира истината и нещата. Но когато се смеси с хората, отново го повлича модела. Затова застанете по двама или по единично и се размислете. Не е вашия другар луд. И така, и ние, това е методологията. Ако ние искаме да разберем дали един модел, едно общество, една група, тя е правилна или не е правилна, решението е да излезнем от тази група за известно време, да се размислим и да видим дали сме били на прав път или не. И това нещо, скъпи братя, са го направили в историята всички големи реформатори и пратеници. Направи го най-великият пратеник на Махтеля, пратеникът на Селем. Как? 3 години преди да му бъде ниспослан на Корана, или да започне ниспосланието на Корана по-точно, всеки месец в Рамазан той се осамотяваше в пещерата Хира и размишляваше за модела, за обществото. Размишляваше. След това дойде ниспосланието, вдъхновението от Аллах. Муса отиде 40 дни, 40 нощи, се отдели от обществото. Иса също. Конфуций, всички големи реформатори го направиха това нещо. Излиза от модела, самостоятелно да размисли и след това се връща с какво? Със същия модел или с нещо различно, с нещо различно. Идва с новия начин на мислене, с новия начин на виждане, който трябва да разбие модел и да създаде друг по-добър модел. На виждане, на мислене, на отношения, на нрав, на етика и така нататък. И този закон, и с него завършвам, го споменава Туенби, един английски историк, който пише книга за световната история, нарича го този закон
излизане и завръщане. Излизане от модела за известно време размишление и след това връщане. Връщане с новия модел, който е по-близък до исляма, по-близък до Аллах, по-близък до истината. Затова това нещо също е описано много точно в аета в сура Побитъкът. Казва Аллах Та'аля: وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرَهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Казва: и преобръщаме техните сърца и тяхното зрение, така както те не повярваха първия път и ги оставя в тяхната заблуда да се лутат. Какво означава това нещо? Аллах преобръща, казва, и преобръщаме тяхният разум и тяхното зрение, така както те не повярваха първия път и ги оставя в заблуда да се лутат. Това означава, че човек, когато дойде до него истината и той я отхвърли и вижда, че е истина в неговото съзнание, в неговото сърце, и той отхвърли и последва обществото и модела и статуквото, Аллах Та'аля го оставя да се лута в тази заблуда. Той изпуска голям шанс да се промени, да излезе от заблудата. Затова трябва човек да има смелост, когато разбере нещо за истина, да го приеме. А не да го е страх какво ще кажат хората, какво ще стане, кой не. Това е възможността. Когато ние достигнем до истината и видим, че тя е истина, да я последваме, защото Аллах Та'аля ще ни съди за нашите сетивни рецептори, които ни е дарил, за да намерим с тях истината. Моля за Аллах да ни напъти по правия път и да ни утвърди по него и да ни стори прозорливи раби, които да следват истината с прозорливост и да я защитават и да умрат на нея и да бъдат съживени на съдния ден като нейни защитници. Моля се Аллах Та'аля да ни напъти, да пречисти нашите сърца от греховете и да ни стори в неговите правени раби. Аляйна ахсана калам, وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى بالكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور